Значи тук имаше катастрофа на това, на Приселци, и с жената решихме да фанеме гората напряко, да я заобиколим. И тук отиваме към Бенковски. Ей, говори малко. Сега имаше катастрофа на Приселци и с жената решихме да минем през... Къде? През гората напряко, да я заобиколим. От Приселци до магистралата всичко е леш. Някой тук има хора даже. Не сме само ние. Да. И така. Действаме да видим къде ще излеземе. Да. До нови срещи. Айде, айде! Минаме напряко, защото има катастрофа, брат ми. Ту-ду-ду. Тук сме цел пълно сънаражение. Жената, кучето и магарето. И бички има отпред. Караме напред колачето ми. Опа! Карате ли ги тия вранглери, бе? Какво има с те са?